Čaja se čaja, sam se jaz. To se aimbot, човека. Да, брат. То затова игра от джойстик. Да. И заради aimbotите. Игра и ужасните графики. Му харесва да има ужасни графики, а? Да, брат. Отгоре може... PlayStation 5 срещу... PC4. По-скоро Боби и Тетко са фенове само на PlayStation 4. Хич не обичат PlayStation. Но то Боби не може да То играе даже на това. нашия компютър, има нашия компютър е по-силен от Тетко. Няма епик, аз се знае. Поне имам супер силата и тогава мога да ги бърта с жената котка. Капитана котка, че я кажа. И десния бутон е да се включи. Да. И то ти прави по-силен удар. Къде е? От дома има бензиностанция. Как да скоча отдолу? Лесно, нито и през тея отстрани. Не, видя ли? Помогнах ти. Ме заклещи по-скоро. Има епик. Е там ли? Не. Живота на банана. Бананчо, отиде ти живота. Поне това лесно се щупи. И бензиностанцията трябва да е близо. Ето я. Само да не я бусна, че тогава вече съм дет. Бро, какъв е то квест? Medical Expert. Готов се. Поне пилка даже когато съм готов. Че човек може да заспи. Екра. И скача да кара. Бре, никакви хора няма. Няма никакви кетчове. Аз трябва да обиколя целия малък път, за да ги убия. Това клипче може... 11 човека. Това клипче може да продължи 1 час. Тук ще проверя по старите места. На Петър Гриф. О, на Петър Гриф сигурно. Има нещо там. Бот. Отиди и виж какво. Така бе, ще се случи с жената котка. Просто викам, да видя какво продава. Накрая гледам. Той тук е ма. Бара, това да не е жена. Всичко се е скупили, бате. Вау! Няма, има. А не, това от на Питър. Няма. Това паднала батерия, за какво го взех? Как Тък ми е. Не на макс като моята. Тък му има кетч. Отивам да го... не, аз на медальона не влизам. Да влизам ли? Котката. Не. Ръкавешен. Един биг шут. А ти взели поне медал. Да. Включи супер. Какъв е той? Включи. Медальон. Това. О, медалон! Колко медалон има той, бе? Лата. Бягай.
медкитове поне да имаха. Жената, който се ги паза, това какво е? Същите май. Това никога не сме го взимали, Кое? това е раница, това е раница. Жената. Да бе. Кино ме изплашва само. Медкит. Това беше малко лоша идея. Клек. Не, добре. Ти затова ли ми викаш да клекна? Да. Бро, ако тръгна да ме репортват са. Има още много малко. Ще спечеля, бро. Няма как. Точно на клипче. На видео. Виктори, обаче това ще трябва да го споделям по-късно. Има човек. Виж, имаше някакъв чест отзад. Бро, бебенцето се изплаши. Бебето се изплаши. Ще ми извиква Роя. Виктори Краун се нарича. Трима. И те тук се бият, бро. Бра, ако точно умра. Някой да се намери от водка. Чай, сега ще ги изненадам. Това е водката на Андрей. Преби човека, може водката ще му умре. Аз затова си пада медкитове. Биг шилдове. Сега мед... Домир. Тука. Добре, бягай. Иде с кола, май. Брат, ти ме го беше почнал да го биеш, ама той че избяга. Нали помниш, що беше в колата? Да. Не, аз го убих. Догони го на бензиностанцията, Ама не, спря. да. Го убих. Но след яка загравка с стен, как не се... Малко е страх. Брат, клекни. Имам да вървя така. Имам сензор даже. Имам време, така че... Она може да е клекнал всъщност като... Не, само един медальон има. Не, да е клекнал и да не му чувам. Ще трябва да го правя всеки път това. Трябва да мина през кактус. Защото трябва да се хилна на макс. Брат, това не може да те намери. Нормално. Имам медалон. И ти нямаше да ме намериш, ако имах медалон.
Pleć, nerviš me. Victor je kralj! Slava još od nas, hora, ajde, čao.